Здравейте на всички. Мисля, започваме. Стана вече време, ако не се лъжа. Ако някой има да се включва, предполагам се включва в последствие. Радваме се, че успяхме отново така да се съберем, да представим годишните резултати и да може да запознаете какво се случва с компанията. Самия отчет, предполагам, повечето от тези, които присъстват днес, вече са се запознали с него, така че няма да влизаме в голям детайл, ще минем през основните цифри. И след това вече ще минем към интересната част за какво се случва с компанията, какво очакваме да се случи и какво предстои тепърва. Като сега искам да дам първо думата на Драго Иванов, който да открия така с няколко думи, след което аз ще мина през цифрите на отчета. И след това продължава нататък с колегите, които ще ви разкажат вече и есенцията на това, с което се занимаваме и което предстои на всички нас заедно да видим. Здравейте от мен. Чуваме ли се? Добре, извинявам се, че се включвам отдалече, но понеже сме на обект и инсталираме инсталацията на Volkswagen, може да има малко прекъсвания във връзката, но ще се постарая да бъда кратък и да нямаме проблеми. В началото ще започна с кратко описание на основните акценти в вебинара, които ще бъдат представени изцяло в презентацията. Ще започна с финансовите резултати. Голяма част от вас вече са се запознали с тях. Предвид официалното публикуване, ще ги минем съвсем накратко. Виждате ги на екрана. Мисля, че цифрите говорят сами за себе си. Приходите са повишени с 19% на годишна база. EBITDA е с 87%, нетната печалба с 103%, EBITDA маржа е над 23%. Беклога е нещо много интересно. Предполагам, че за всички е тема, която ще бъде дискутирана. Благодарение на подобренията, които направихме в маркетинга и в продажбите, все по-стабилно стъпваме на европейския пазар и разгръщаме мрежата с европейски проекти. В момента участваме в 7 международни търга, имаме 6 проекта в изпълнение, 8 проекта в напреднал етап, които са на техническа оценка и договаряне. Общите оферти към момента са за малко над 31 милиона евро, като дори преди вебинара коментирахме с колегите, че и днес имаме да изпратим още няколко оферти за по-големи инсталации. Като цяло пазара в момента на зелените енергийни ресурси върви нагоре. Все по-ясно се вижда, че цената на водорода специално спрямо нормалните горива се изравнява. Даже в един момент миналата седмица водорода беше по-евтин от дизела на европейските пазари. Всички виждате как Европа специално инвестира огромни суми пари в зеления водород и зелената енергия, което да даде автономност. Това се отразява и на нас, съответно и на всички останали компании в бранша. Като основната цел на Европа и не само е енергийна независимост. През миналата година надградихме доста развойната дейност, както и предишните пъти съм споменавал. Стараем се да държим доста висок процент развойна дейност и непрекъснато да подобряваме продуктите и да реализираме нови неща на пазара. Металхидридният компресор за пореден път го виждате, но той е доста комплексен проект и крайната му цел ще бъде реализация до края на годината, да го имаме изтестван. За нас е много важен проект и не само за нас, а и за цялата индустрия, защото ще даде много висока ефективност на крайното изделие, каквато няма на пазара. Надградихме индустриалната система за управление. Ще разкажа малко по-подробно по-надолу в презентацията. Естествено, подобрихме инжектирането на водород и кислород. Не случайно това е един от проектите, който обявихме малко по-рано. Подобрение на газовите процеси и качеството на самия водород, още по-висока чистота. Поработихме върху водоподготовката, което е един от основните енергийни разходи паразитни разходи при производството. И имаме оптимизация на самия стак,
за която ще разкажа малко по-късно. Основната стратегия на компанията е, стараем се да го поддържаме каквото беше и преди, устойчиво технологично развитие, благодарение на развойната дейност, която ни дава предимство пред останалите конкуренти. Поетапно разширяваме пазарното си присъствие в Европа, това ни е основният фокус. Развитие на дейността при ефективен контрол на разходите, което е основното, към което се стараем, но Митко Банов ще разкаже малко повече относно финансовите резултати. Благодаря ти, Драго. Финансовите резултати, аз имам едно предложение сега преди да започна. Те основните цифри ги споменахме набързо, но ако имате въпроси относно отчета, ако искате, може да ги задавате в чата и когато приключа с няколкото слайда, които предстоят, мога да ви отговоря направо, за да не разкъсваме презентацията после на колегите и да трябва да се връщаме напред-назад по различните слайдове на края на презентацията. Така че ако има нещо, което искате да попитате, което аз не съм адресирал, моля, пишете в чата, за да мога да ви отговоря след мъничко. Финансовите резултати, както каза Драго, успяваме да поддържаме устойчив растеж, което лично нас ни радва, защото, както и сами виждате, в момента икономическата обстановка не е най-благоприятната за каквото и да било индустриално развитие, изключение на военното. За сега все още ние не сме навлезнали в тази територия. Въпреки че доколкото съм запознат от колегите, има интерес в тази посока от различни клиенти. Но въпреки това успяваме да поддържаме един устойчив растеж и това, което мене лично много ме радва е, че успяваме да поддържаме високо ниво на приходите, като в същото време успяваме да посъкратим разходите, с които постигаме това, което всъщност води до повишаването на маржовете спрямо предходните години. Изключвам, разбира се, 22 година, която, както вие знаете, това беше първата година, в която компанията всъщност с помощта на много от вас започна ударно своето развитие, за да може в момента да се намираме вече в тази финансова позиция, която виждате на екраните, с приходи от над 4 милиона евро, с сериозни печалби, които надхвърлят 700 хиляди евро. И се надяваме, че ще успеем да запазим тази тенденция и занапред. Имаше няколко въпроса, които получихме преди презентацията, да все пак с молба да покажем как се развива компанията и на 6-месечна база, което сме представили на следващия слайд. Това, което може да се направи като извод, но мисля, че всеки от вас го знае, нашият бизнес не е сезонен, т.е. ние не се влияем от това. Дали сме първо 3 месече, второ 3 месече, както виждате, предходната година приходите са били повече през второто 6 месече, тази година имахме повече приходи през първото 6 месече, така че за нас реално няма значение кой период от годината. Нашите екипи работят непрекъснато и колегите непрекъснато участват в различни търгове и поръчки, за да можем да поддържаме един устойчив темп на растеж. Това, което сме представили на следващия слайд, е нещо, което за момента не е чак толкова интересно. Това е разбивката на приходите по географски пазар, но се надявам, тук така леко ще настъпва презентацията на колегите, че от до година тази картинка ще е доста по-различна. Българския пазар към момента, по нашите наблюдения, все още има голям потенциал, но може би поради така лекото забавяне на регулациите забелязваме доста по-сериозен интерес от различни клиенти в чужбина към дейността на нашата компания. Това, което е интересно да се отбележи, че нараства така в процентно изражение, не толкова в цифрово, в абсолютна стойност, интересът към металхидридните продукти, които ние разработваме и успяваме все повече да ги налагаме на наши клиенти, като включително се участва и по търгове за доставка на металхидридни системи за съхранение, което нас лично ни радва, защото това е още една вертикала, която ние имаме огромно желание да развиваме и вие знаете, че нашите R&D екипи работят, както и Драго спомена, много сериозно в посока това нещо да се случи. Разходите, които, както виждате, те нарастват горе-долу с сходен темп с приходите, но това, което е важно да се отбележи тук, е, че успяваме да съкратиме разходите за външни услуги, което беше една от целите на IPO-то, както вие знаете, и което бяхме
адресирали, че ние искаме голяма част от тези дейности, които в момента плащаме на трети страни да ги вършат за нас, да успеем да си ги приберем in-house, чрез закупуване на различни технологии, от които имаме нужда, различни машини, плюс наемане на съответния персонал, който да може да извършва този тип дейности, за да може да си увеличиме маржовете на печалбата, което, както вие виждате, и се случва. Другото, което искам да адресирам, предполагам, сте обърнали внимание на отчета и нещо, което аз като финансист така бих обърнал внимание, голямата цифра на вземанията, които седят в отчета. Ние така доста внимателно следим какво се случва с паричния поток и преценихме, че част от вземанията, които ни седят в баланса, е по-добре, тъй като не ни е основна дейност да се занимаваме с събиране на вземания, да продадем част от тях. Успяхме да договорим много добра цена за продажба, цедирахме ги с съвсем лек дисконт, вземания на около стойност 1 100 000, така че това се справихме успешно. В отчета сте забелязали, че има едни вземания, които са просрочени над 90 дена за около 400 000. Към днешна дата абсолютно всичките те са погасени, така че там вече всичко е събрано и нямаме притеснения за тези вземания. Всичко останало е в срок. В случая, както виждате от предишния слайд, говорим основно за български клиенти, така че с тях сме в постоянна връзка и няма никакви притеснения, че тези пари ще бъдат събрани и че ще станат част от паричния поток на компанията и вече няма да седат като вземане в отчетите. Мисля, че това е основното, което имаме така като пера по отчета. Ако имате някакви въпроси, нещо, което искате да попитате, нещо, което не ви е ясно във връзка с цифрите, сме налични да отговориме с колегите. Здравейте и от мен. Благодаря ти, Митко. Докато колегата пусна презентацията, ще ви кажа с няколко думи. Виждате го за първи път Борислав Ангелов, който е търговски директор на компанията и в следващите няколко минути ще ви разкаже относно дейността и това, с което се занимавате. Давай, Бой. Да, благодаря ти, Драго. Преди да мина към нашата конкретна търговска дейност, ще дам кратък контекст на пазара, в който работим. В момента виждаме много силен ръст в европейския водороден сектор, подкрепен както от публично финансиране, така и от индустриално търсене. Само в рамките на последните години Европейския съюз е насочил близо 19 милиарда към водородни проекти, което създава сериозна основа за развитие на пазара. Паралелно с това капацитетът ни на електролизьори в Европа нараства значително и се очаква този ръст да продължи. Това, което е ключово, търсенето в момента надвишава предлагането. Това означава, че пазарът все още е в ранна фаза и има реална възможност за позициониране. Освен това виждаме не само увеличаване на броя проекти, но и на техния мащаб. Проектите стават все по-големи и по-индустриално ориентирани. За нас това е важен сигнал, защото показва, че посоката, в която се движим, е напълно синхронизирана с развитието на пазара. В тази връзка ще дам малко повече контекст за нашата търговска дейност и как се позиционираме в тази среда. Ако трябва да обобщя периода с няколко думи, виждаме ясно преминаване от по-малки пилотни проекти към по-големи индустриално значими решения. Това се отразява директно както в нашия пайплайн, така и типа клиенти, с които работим. Фокусът ни вече е върху интегрирани решения с по-големи мощности, които се внедряват в реална индустриална среда. През последните месеци участвахме активно в редица международни търгове и процедури. Част от тях са вече спечелени и са в етап на изпълнение, а по други сме в напреднал етап, както техническа оценка, така и търговско договаряне. По-важното тук е, че вече влизаме в конкуренция с утвърдени компании в сектора и се позиционираме като предпочитан партньор, а не като нишов или експериментален играч. Към днешна дата имаме подадени оферти и текущи преговори по няколко процедури с общ потенциален капацитет от малко над 30 мегавата. Това е съществено увеличение спрямо предходни периоди и показва, че пазарът започва да работи в по-голям мащаб, а ние успяваме да се адаптираме към него.
Паралелно с това водим активни преговори по проекти, които са планирани за реализация през следващата година. Част от тях вече са в напреднал етап с изчистени технически параметри, финансови модели и ясни срокове. Това ни дава добра видимост върху бъдещите приходи и позволява по-добро планиране както на производство, така и на ресурсите. Ако говорим за качеството на пайплайна, освен че нараства като обем, той се подобрява и като зрялост. Все повече проекти са близо до инвестиционно решение, което е много по-важно от самия брой на запитванията. В този контекст развиваме два основни продуктови сегмента, както може би вече знаете. При Z серията таргетираме Централна и Западна Европа с проекти в диапазона от половин мегаватт до около 10 мегавата. Там се позиционираме в сегмент с по-ограничена конкуренция, където големите производители не са толкова активно представени. При E-серията работим в по-малки системи, основно в Европа, а и в Близкия изток, като фокусът е върху подобряване на горивните процеси в индустрията. Това е ниша, която все още е слабо развита, но има потенциал за бързо разширяване. Паралелно с това се променя и продажбения ни модел. Преминаваме от продажба на оборудване към интегрирани решения, като все по-често работим чрез партньорства с EPC компании, технологични партньори и участие в консорциуми и търгове. Този подход ни позволява да участваме в по-големи и по-комплексни проекти, където самостоятелното ни участие би било по-трудно. По отношение на пазарния фокус, насочени сме към индустрии с реална нужда от водород, като тежка индустрия, химия, енергетика, циментова индустрия и мобилност. Там има както регулаторен натиск за декарбонизация, така и ясна икономическа логика за внедряване на такива решения. По отношение на стратегическите партньорства искам да кажа няколко думи. Работим активно с водещ международен производител в нашия сектор. Разглеждаме няколко конкретни направления за сътрудничество с него, интеграция на негови компоненти в нашите системи, участие в проекти, които не са техен основен фокус, но те имат достъп до тях, както и потенциал за локализиране на производството при нас. Обсъждаме и възможност да поемем поддръжката и сервиза на вече инсталирани системи, което отваря допълнителни възможности за устойчиви и повторяеми приходи. Като цяло тези партньорства ни дават достъп до по-големи проекти, ускоряват развитието ни като компания и в заключение искам да кажа, че виждаме ясно изразена тенденция към по-големи проекти, по-сериозни клиенти и все по-силно международно присъствие. Това ни дава увереност, че сме в правилния сегмент в един пазар, който тепърва ще расте. В тази част от презентацията ще разкажа за технологичните постижения, които успяхме да реализираме през миналата година, тъй като доста динамично се развиват процесите при нас. Има много интересни неща и след отчетния период, но за тях ще си говорим на следващата презентация. Един от основните и значими за нас проекти, които успяхме да затворим през миналата година и тази година сме в изпълнение, даже в момента сме на обекта и финализираме интеграцията и приемането на системата. Всичко върви по план. Това е проекта за Volkswagen в една от най-силните им фабрики в Познан в Полша. Към него и Volkswagen и ние подходихме доста внимателно, защото трябваше да се разработи система, която е специално за тях и няма нищо общо с тези, които сме работили до момента, като дизайн и функционалност. На пръв поглед изглежда малка система, която е 90 кВт, но реално е интегрирана към цялата им енергийна система, т.е. използва се и водорода, и кислорода, и остатъчната топлина от производството на двата продукта, което като крайен резултат дава изключително висока ефективност на самата система и е много интересна за тях. Това е само първата машина от много машини, които предстоят да бъдат интегрирани. Реално предстоят няколко месеца тестове, в които както те, така и ние да се ориентираме в реалните параметри, които можем да постигнем за дадената фабрика. Реално целта на проекта е да се намалят
разходите за гориво, да се намалят вредните емисии и да излязат едни гърди напред спрямо конкурентите си, които все още не работят в тази сфера. Другия важен проект е FBK в Италия. За нас е много важен не защото е голям, реално са 250 кВт електролизьор, което не е много голям електролизьор, но основният акцент на тази част е това, че успяхме съвсем сами да спечелим международен търг заедно с големи наши конкуренти, което дава увереност на компанията и на целия екип, че си вършим работата добре и че можем съвсем спокойно да се позиционираме на такъв тип пазари. Реално проектът там е за чист водород, 250 кВт с висока чистота, 5 девятки и малко по-високо налягане на стака от стандартното, което предлагаме. Другият интересен проект е интеграция на електролизьор в ТЕЦ. ТЕЦ-овете са може би едни от най-старите клиенти на електролизьорите. Реално всеки ТЕЦ и всеки АЕЦ имат водородно стопанство, откакто са създадени, защото е част от тяхната критична инфраструктура. За нас този договор е много важен, защото отваря още една вертикала, в която съвсем спокойно можем да се позиционираме и да доставяме електролизьори за тази индустрия, защото те там са стандартизирани. Реално почти всички ТЕЦ-ове работят с един вид като капацитет и чистота и налягане. Даже след подписването на този договор веднага започнахме да получаваме запитвания за други ТЕЦ-ове в чужбина с същите параметри. Тук ключовото може би е технологичното ниво на самите електролизьори, защото предвид това, че е критична инфраструктура за ТЕЦ-а, изискванията са доста високи, но след първоначалната оценка системата се хареса и в момента е в процес на интеграция при тях. Там също имаше специфики, защото в повечето случаи те имат изградено водородно стопанство и ние трябва да направим система, която наподобява предишната, само че е по-добра като параметри и капацитет. Обещах ви в началото да разкажа малко повече за развойната дейност. Едно от най-важните неща, които направихме е това, че успяхме да надградим нивото на контролерите. Както знаете от предишните ни срещи, стараем се да си правим всичко сами. Едно от нещата, с които се гордеем, е, че системата за управление на самите електролизьори е изцяло наша. В случая дигнахме нивото, индустриалното ниво на контролерите, като запазихме нашата самостоятелност. Тоест, в случая пак само си доставяме материали и компоненти, софтуера си е изцяло наш, управлението пак е изцяло наше, само че сме на високо индустриално ниво, което ни дава възможност да се интегрираме към различни комуникационни системи на големи предприятия, както е в случая с Volkswagen. Надграждането на стака на самия електролизьор също е важно. Вече можем да работим съвсем спокойно до 10 бара, като паралелно с това работим и за по-високите налягания. 10 бара свободно ни дават възможност да се интегрираме към системи, които са с компресори и като цяло дават възможност за намаляване на общите разходи за компресиране. Тоест, казано накратко, наколкото по-високо налягане излиза водорода от самия електролизьор, толкова по-ниска е крайната цена при високото налягане. Естествено, работим по подобряване на ефективността и гъвкавостта на самите системи, както работят и останалите колеги. Това ни дава възможност да сме едни гърди напред пред голяма част от производителите. Тук ще разкажа малко повече за металхидридния компресор. Важна част е, защото, както споменах преди малко, компресирането на водорода е 1/3 от цената му. А реално чрез металхидридния компресор ще можем да елиминираме тази 1/3 от цената, защото благодарение на него ще използваме остатъчната топлина от производството на водород и няма да имаме допълнително електричество, което е изключително важна стъпка за пазара.
Друга част от самата система е водоподготовката. Тя на много места се подценява, много от нашите конкуренти не я слагат като част от системата, като допълнително оборудване, което им дава възможност да имат вратичка чисто гаранционна. Ние от самото начало сме решили, че това ще бъде скоп от цялата доставка при нас, защото това ни гарантира спокойна работа на електролизьора и максимална ефективност. Поради тази причина също сме се фокусирали в тази част, като идеята е да намалим разходите с водоподготовка. Може би голяма част от вас знаят, че ние ползваме използвана вода, т.е. никога не си позволяваме да работим с питейна вода, което е малко предизвикателно, но в този случай с тази разработка ще можем да използваме остатъчната топлина от електролизьора за подготовка на водата. Естествено, работим и по подобрение на газовите процеси и качеството на самия водород. Вече съвсем спокойно можем да предлагаме продукти с 5-9 честота индустриални, като това ни позволява да намаляваме технологичните загуби, да повишаваме надежността и ефективността на системите, а това отваря врати към индустриални производства, които са с много високи изисквания. Едно от основните неща, което успяхме да постигнем през миналата година, е да тестваме в индустриална среда инжектирането на водород, респективно и кислород. Благодарение на това към днешна дата, след отчетния период, вече съвсем активно работим по проекти, които са за директно инжектиране на водород в газопреносната мрежа. За съжаление в България това е малко по-назад, но пък има обещаващи стратегии, които са част от европейската стратегия и неминуемо ще дойде и при нас. Реално всичките тези неща ни позволяват да правим анализи, базирани на реални индустриални данни, което ни дава спокойствието за по-глобално разширяване на интеграциите. Едно от нещата, които разширихме през миналата година, някои от вас вече знаят, е европейските програми, които са част от бъдещото развитие на компанията. Благодарение на звеното, което активно работи по темата, след мен колегата ще разкаже по-подробно, компанията активно участва в европейски научно-изследователски програми, като по голяма част от тях ние сме компания, която е канена да участва. Тоест, благодарение на изградената мрежа и контакти и правилното позициониране, не сами търсим проектите, а вече голяма част от проектите ни канат като партньори, в които да участваме. Реално всичко това е базирано на добрата работа и активното развитие на развойната дейност на самата компания. Тук ще предам щафетата на колегата, който ще разкаже малко повече за самите програми. Ако имате въпроси, ще остана на линия. Учите се. Здравейте от мен. Тези, които не ме познават, аз съм Лъчезар Ценов, директор бизнес развитие и стратегически партньорства за компанията. В следващите няколко минути ще ви представя всъщност нашето портфолио от активни проекти, такива, които разработваме в момента, както и стратегическите партньорства, които успяхме да постигнем през последната година. Както Драго спомена, компанията стана доста по-активна през последната година, особено във втората половина на 2025 година. И в резултат на това сме в процес или вече сме подали над 10 проектни предложения само в рамките на 6 месеца. За справка, в предходни периоди и години компанията участва в не повече от 2-3 проекта на година. Един от по-интересните проекти, по които кандидатстваме, е по Европейския инновационен фонд и неговия преакселератор, проектът U-Water. Всъщност той е свързан с това, което Драго спомена по-рано, водоподготовка, чрез интегриране на система за пречистване вътре в самото оборудване. Тук кандидатстването е самостоятелно и търсеният грант е в размер на 500 000 евро. Друга интересна програма, по която очакваме скоро резултат, е Interregional Innovation Investment или инструмент I3.
Там проектът се казва ENSA. Всъщност неговата идея е за демонстриране на различни технологии за съхранение на възобновяема енергия. Нашата част включва демонстрация на система, която включва електролизьор плюс металхидриден съд за съхранение. Търсеният грант от наша страна е 310 000 евро, като тук участваме в огромен международен консорциум от 29 организации. Активни сме доста и в участието си по Хоризонт Европа. Един от важните за нас проекти е така наречения КОРЕ проект, където всъщност и неговата идея е за производство на устойчиво гориво за авиационния сектор, чрез улавяне на въглероден диоксид, използването на вода и възобновяеми източници на енергия. Тук ще има нова пилотна система, първа от порода си, като идеята да се използват тези вредни въглеродни емисии да се превърнат в продукт с добавена стойност. Нашата компания играе основна роля тук, особено в частта с баланса в плант решенията, както и стратегията за управление на процеса между електролизорната и синтезната част на системата. Търсеното финансиране от страна Хидродженера тук е за 1,5 милиона евро грант, като консорциума се състои от 14 международни партньора. Хипос е друг проект, по който участваме. Самият Хипос е проект за нови технологии за съхранение на водород чрез използването на иновативни материали и кръгова икономика. Проектът тук е в напреднала фаза, тъй като той е двуфазен, като ние сме вече в фаза 9, в фаза 2, където са останали 9 проектни предложения, от които 3 ще бъдат одобрени. Нашата част в проекта е в размер на 170 000 евро. Евростарс е също важна програма за нас, макар и търсен грант да е сравнително малък в сравнение с останалите проекти. Това се дължи главно на ограничения от българския финансиращ орган. Проектът тук Hydrits Shunter всъщност е за прилагането на нашето металхидридно решение за съхранение на водород на борда на локомотив, който се задвижва от горивна клетка. Наш партньор в този проект е компанията Vanguard Transport Solutions, която е спин-оф от Бирмингамския университет. Проектът е важен, защото при негово успешно реализиране ще се докаже, че нашите технологии са приложими всъщност и за транспортния сектор, което може да отвори нов пазарен сегмент за нас. Зелени и цифрови партньорства пък е българска програма, по която работим. Тя отчасти се отнася и за металхидридния компресор, за който Драго говори малко по-рано. Тук всъщност идеята е за реализирането на цяла интегрирана енергийна платформа, която започва от производството, да преминава през съхранението и след това използването на водорода за различни цели. Тези различни цели от една страна могат да бъдат за произвеждане на електроенергия чрез горивна клетка, чрез компресиране, чрез този металхидриден компресор или за смесване с газ, зависимост от нуждите на клиентите. Тук работим в партньорство с Софийския университет и нашата част е 650 000 евро грант. Последната програма, по която очакваме резултати в близко бъдеще, е Индустрия 4.0. Тя е насочена в модернизация и подобряване на производствения процес, чрез внедряване на високотехнологични нови машини. Тук инвестициите биха били в CNC машина за рязане, както и в тръбоогъваща машина. Нашият грант тук е в размер на 230 000 евро. В същото време, разбира се, ние не спираме работа и продължаваме с подготовка на нови проектни предложения. Дори вчера успяхме да изпратим 4 нови такива по чапката на Clean Hydrogen Partnership. Това е водещата европейска програма, която кандидатстват почти всички стейкхолдери в индустрията. Проектите, които успяхме да изпратим вчера са Wise for Hydrogen. Това е също свързано с водоподготовка и използване на нечиста вода. Тук идеята е да се направи по-икономична система, която да запази високата производителност.
В H2 Lab проектът е насочен за изработването на стандартизирани и заменяеми модули за съхранение на водород в тежкия транспорт. Тук говорим за железопътен и морски. Тук отново си партнираме с Vanguard Transport Solutions, които са част от консорциума. Тук мащабът е по-голям и нашият грант е в размер на 500 000 евро. Хидрогига е друг проект, той е по-скоро идеен проект, където в партньорство с още 5 партньора от Европа и Африка ще разработим модел, който цели да демонстрира ефективен начин за производство и пренос на водород от Северна Африка в Европа. Нашата част от проекта е в размер на 280 000 евро. Rely всъщност е проект, който правим и неговата идея е за повишаване на безопасността и надежността на електролизьорите чрез разработка на нови компоненти, технологии и инженерни решения. Нашата част е интересна, тъй като ние трябва да направим дизайн, да разработим стак, който е с мощност поне 100 кВт и с 32 бара налягане. Към края на месеца се очаква да подадем и още един проект по Хоризонт Европа. Той се нарича Саморал. Саморал е насочен към устойчивото производство на компоненти за водородната индустрия, чрез използване на рециклиран алуминий и адитивни технологии. Идеята е да се направят по-леки, по-устойчиви и по-ефективни компоненти за системи за съхранение на водород, включително и металхидридните такива. Тук нашата роля е също доста важна. Ние сме както индустриален партньор, така и краен потребител, който предоставя реални референтни данни и валидира финалния демонстратор в реални условия. Нашата част тук е в размер на 500 000 евро. Последната програма, по която работим към момента, е отново българска, нови модели в производството. Тя е също за обновяване и повишаване на производствения капацитет в компанията. Тук машините, които ще се опитаме да купим, са лазерна заваръчна машина, както и оборудване за индукционно топене, което е свързано с процеса на производство на металхидридните съдове. И да, както Драго спомена, важно да се отбележи наистина, че компанията, това е резултат на всъщност на по-сериозно и по-добра организация в идентифицирането, в подготовката и в управлението на проектните кандидатури и смятаме това да бъде важна част от бъдещето на компанията. Като стратегически партньорства работихме също доста усърдно в разширяване на нашата мрежа, както от академична гледна точка, така от индустриална и институционална. Тук може да видите част от научните организации, с които работим. Това е една наистина малка част. Ние вече сме доста разпознаваеми във всяка точка на Европа. DLR, например, е германският аерокосмически институт. С тях съвместно работим вече по няколко проекта. Така че нашата идея тук е да продължим да поддържаме високо ниво на сътрудничество с тези научни институции, тъй като това дава достъп до ускоряване на внедряването на нови технологични решения, участието по европейски проекти и като цяло разпознаваемостта на компанията на европейския пазар. Имаме също така и сериозен списък от индустриални и институционални партньори. Отново тук не успяхме да посочим всички от тях. Европейската банка за възстановяване и развитие е важен такъв. С тях успешно приключихме проекта, който беше за внедряване на Lean решение и оптимизация на производствения процес. За наша чест имахме и посещение от директора за Югоизточна Европа, който е отговорен за малките и средни предприятия в Европа. Така EBRD имат сериозен интерес към инвестиции в водородния сектор и това би бил един много удачен стратегически партньор за бъдещите ни по-мащабни проекти. В Испания сме член на Водородната обсерватория на Енагаз. Това ни дава от една страна достъп до доста нови иновативни технологични решения, но също така и ни позиционира добре в този регион на Европа. С Vanguard вече споменахме за нашето сътрудничество, което е за интегриране на нашите металхидридни съдове за съхранение на борда на техните локомотиви. Като асоциации ние сме членове на Hydrogen Europe, най-голямата водородна асоциация в Европа.
на Шведската водородна асоциация, която ни дава всъщност достъп до бизнес възможности за цяла Скандинавия. В доста добри отношения сме с Унгарската водородна асоциация, което пък от друга страна ни позиционира добре за проекти в Централна и Източна Европа. Работим с една от водещите организации за прокарване на водородния интерес в Египет, H2 Egypt. С тях имаме меморандум за разбирателство, където всъщност те работят усърдно, за да ни предоставят бизнес възможности за страната и както вие може би добре знаете, МЕНА, Северна Африка и Близки изток се очертават като водещи и важни партньори на Европа в производството на зелен водород. Като цяло, нашата стратегия е да изграждаме партньорства в различни сфери, тъй като това ни дава достъп до различни бизнес възможности, различни иновационни проекти, така че компанията смята да продължи усърдно да работи в тази посока чрез участие на различни международни събития. И с това приключва нашата презентация. Благодаря ви за вниманието и очакваме вашите въпроси. Благодаря ти, Лъчо. Сега ще прочета някои от въпросите, които са в чата. Относно консолидирания отчет, колегата Митко Банов е отговорил. Нямаме задължение към момента да имаме консолидиран отчет, тъй като вече нямаме дъщерно дружество. Реално, както сами виждате и от отчета, дейността на металхидридните резервоари си минава през майката и реално дъщерното дружество стана излишно за този момент. Въпрос, който е свързан с химическата индустрия. Химическата индустрия намалява капацитета си заради високите цени на енергията. Как тогава регулациите биха били в наше облагодетелстване? По-логично е да пренасочат производствата си в региони с по-слаба регулация. Да, имате право с този въпрос, но към днешна дата не се наблюдава подобно поведение на индустриалците, а и както споменах малко по-рано, водородът не е насочен само и единствено към темата с това да отговаряме на определени регулации за вредните емисии. Целта му е да носи и добавена стойност на компаниите, както е в случая с всички наши проекти. Реално вие сте наясно, че сделките, които имаме до момента и договорите, те не са на база някакъв грант, те са на чист бизнес модел. Това се стараем да правим и така и се получава. Надявам се да е достатъчно адекватен отговора, задоволяващ. Има един въпрос, свързан с проекта в Украйна. Да, това е проект, който реално договор беше сключен след отчетния период, т.е. в първото 3-месечие. За нас е изключително важен проект, защото станахме партньори с големи интегратори, които имат проекти в цял свят. Не беше лесно, поради факта, че имаше доста процедури по оценка, доста процедури, които изискваха задълбочен анализ на самата технология, която предлагаме, но в крайна сметка договора е подписан успешно. Надяваме се съвсем скоро да можем да публикуваме информация и за следващи договори, по които колегите работят. Иначе като проект е класически проект за производство на зелен водород. Има голям соларен парк, водородно стопанство, като целта му е да се инжектира в газопреносната мрежа и да пълни трейлери с водород. Както голямата част от вас са прочели вече в статиите по темата, клиентите са директно от Германия. Има още един въпрос от Светослав Манев. Здравейте, как се развива компанията като брой служители през 2025? Има ли достатъчно кадри на пазара, за да посрещнете нуждите на растежа на самата компания? Мисля, че този въпрос го разискваме всеки път, когато се срещаме. Както сами може да видите от колегите, които взеха участие в вебинара, и както всеки път потвърждавам,
Ние имаме късмет с кадрите, които работят при нас. Нямаме абсолютно никакъв проблем с намирането на кадри. Всеки един колега е част от резултата на компанията и всеки един се старае да се развива максимално добре и да дава изключително високо добавена стойност към компанията. Краткият отговор на въпроса е не. Аз винаги съм вярвал и това е потвърждение на нашата компания, че в България има изключителни специалисти в всички сфери. Вече работейки по доста проекти в Европа, колаборирайки с други екипи, това мое мнение се потвърждава и съвсем спокойно мога да кажа, че всяка една българска компания, не само ние, има какво да покажем на европейския пазар и дори в немалко случаи те могат да се учат от нас. Не мисля, че ще имаме и за в бъдеще проблем с кадрите. Ще прегледам за още въпроси, ако съм изпуснал нещо. Има един въпрос, който е свързан с беклога от Добрин Тонов. Може да споделите стойността на беклога в изпълнение. Да се консултирам с връзка с инвеститорите. По-голямата част от тези проекти, които сме имали възможност да обявим, са обявени. Тези, които имаме рестрикции за обявяването, не сме, но винаги сме готови да даваме информация, която можем да си позволим да споделим. Това, което мога да кажа е, че все още не сме рестриктирани. Към това е, че към момента активните оферти, които са в по-напреднала фаза, както колегата сподели малко по-рано в презентацията, са за около 31 милиона евро, които очакваме да се случат в близко бъдеще. Преглеждам в момента останалите въпроси. Има още един от Искрен Славов. Какъв растеж на приходите очаквате да реализирате през 2025? Винаги сме се старали да подхождаме консервативно, както в развитието на компанията, така и в поставените цели, които обявяваме. С колегите сме си направили стратегия за тази година. При всички положения ще се опитаме да запазим темповете на растеж на компанията спрямо предишната година. Естествено, работим за това да бъдат доста по-високи, но като минимум ще се опитаме да запазим темповете на растеж от миналата година. За момента няма други въпроси, предлагам да оставим още малко време. Драго, има един въпрос в Q&A долу, ако отвориш. Секунда, благодаря ти, Лъчо. Да, видя ги. От Георги Райков. На каква фаза е разработването на металхидридния компресор? Какъв е размерът на очакваните икономии от компресиране? Ще ги давам един по един. На каква фаза е разработването на металхидридния компресор? Както казах малко по-рано в презентацията, надяваме се тази година да можем да го тестваме в реална среда. Внимаваме с стъпките, реално можем да направим предварителни тестове още сега, но предвид спецификата и сложността на самото изделие, следваме плана, така че се надявам към края на годината да можем да представим първите резултати от реална среда. Какъв е размерът на очакваните икономии от компресиране? Както споменах, реално към момента около 1/3 от крайната цена на водорода е заради компресирането. Предвид факта, че в случая ние ще използваме остатъчната топлина от електролизьора и няма да има допълнителна електроенергия за компресиране, първо се повишава цялостната ефективност на самите електролизьори, защото основната загуба е самата топлина, и второ се намалява разхода за компресиране. Реално минимума, който гоним, е тази 1/3 да бъде елиминирана и съм сигурен, че това ще се случи. В годишния отчет се коментира стратегическо пренасочване на бизнеса в посока продуктово стандартизиране на големи електролизьори.
Да, както виждате и в най-развитите компании в света, от време на време имат технологични проблеми с нета. Надяваме се, че Драго съвсем скоро ще се върне обратно и ще може да адресира въпросите, защото сме да твърда, че те са изцяло в Тук съм, неговата... извинявам се. Добре дошъл. Извинявайте за своята... Чувате ли ме добре? Да, сега те чуваме перфектно. Извинявам се за лошата връзка. Както казах малко по-рано, в момента довършваме проекта в Volkswagen и понеже е завод, индустриална база, има доста смущения и поради тази причина се случва това, за което още веднъж се извинявам. Връщам се на въпросите. Бях стигнал до там да отговоря на въпроса, който касаеше продуктовото стандартизиране на големите електролизьори. Ние вече сме в тази фаза. Самия проект, който е за Украйна, го показва. В момента сме се насочили кандидатстване към проекти с по-големи мощности. Както каза колегата Боби Ангелов, позиционирали сме се в водородни стопанства между 10-20 мегавата, което в момента е съвсем спокоен капацитет, който можем да покрием. В този ред на мисли, на какъв етап е проектът за нова производствена база? Продължава този въпрос. Съвсем спокойно мога да кажа, че сме в процес на активно търсене на подходяща земя. Има няколко предложения. Естествено, търсим нещо, което да бъде в доста по-добър ценови диапазон. Не сме с ускорени темпове. Търсенето не е с ускорени темпове. Гледаме да подходим внимателно, защото искаме проектирането, строежа и самата земя да бъдат подходящи, така че да не ни се налага поне в хоризонт между 5 и 10 години да търсим реконструкция или повишаване на капацитета. Когато имаме някаква конкретика, ще бъде споделена с вас, но както казвам, идеята е да подходим консервативно и да внимаваме в тези си стъпки. Дали ще има възможност бързо да разширим капацитета, ако срещнем по-силно търсене? Това е заложено в стратегията на компанията от самото начало. Реално всяка стъпка от разработките и производството е съобразена с това да можем да произвеждаме доста по-големи количества, ако се наложи. Към днешна дата имаме доста партньори, подизпълнители, с които сме изградили няколкогодишни отношения и това ни позволява да сме спокойни дори при доста по-големи поръчки. Следващата част от въпроса. Enagás е един от най-напредналите играчи на европейската сцена по отношение на водородния преход. Какво представлява текущото партньорство с тях? Какви са перспективите? Да, така е. Те са едни от най-големите. Хубавото в случая е, че както Лъчо каза, сме разпознаваем партньор и сме в активна комуникация с тях, а и не само. Естествено, при такъв тип партньори всичко е поставено на равни начала. Когато има отворени колове, ние сме част от листата с доставчици, предлагаме нашите решения и те ни оценяват на базата на това, какво сме предложили, както стана с проекта с Украйна, както стана с проекта в FBK. Същото и с проекта в Volkswagen. Какви са перспективите? Предполагам, че това е последната част от въпроса. Предполагам, че това е свързано с перспективите на водородната икономика като цяло. Както сами виждате, пазара доста активно се развива. Цяла Европа и не само се стреми към доста голяма автономност. И аз смятам, че съвсем скоро ще можем да видим доста по-активни проекти и реално водорода да може да стигне до буквално всяка къща, а дори и в мобилността. Колегите ми казаха, че има още един въпрос в другата секция. Само секунда. Така, Георги Райков, какъв е потенциалът за разрастване на партньорствата ви с Сафран за металхидридните системи? За съжаление, на този етап не можем да коментираме, нямаме право да коментираме, но
мисля, че предвид опита до момента, съвсем спокойно можем да кажем, че колегите изпълниха абсолютно всички изисквания на тази компания и са изключително доволни от продуктите, които сме предоставили до момента, така че няма пречки за разгръщане на партньорството при различни проекти от тяхна страна. Драго, има още един въпрос. От Q&A или Боби? Не, в чата. От Боби Пенев. Да, здравейте, как са структурирани взаимоотношенията ви с партньорските ви представителства в Германия, UK и другите страни? От обявените крайни стойности на сключените договори, каква е частта за тях? Няма промяна към момента относно структурата и начина, по който си партнираме. Към днешна дата те са наши представители. Нямаме собственост в тези компании. Смятаме, че на този етап не е необходимо, предвид разходите, които трябва да се правят за такъв тип дейност. Реално договорите, които сме обявили, които сключваме, основната част от приходите е за нас. Тяхната част от приходите е свързана с координация на местно ниво. Част от тях могат да поемат част от работата, друга част от представителите и не. Това е въпрос на предварителна договорка, но частта от работата, която те могат да поемат, е свързана с мониторинг, наблюдение, водене на процесите на място, както е в случая с Volkswagen. Имат ръководител на обекта на място. Говорим за няколко процента. В по-голямата част от случаите е под 10% от договорите. В този момент не виждам други въпроси. Колеги, помагайте, ако нещо пропускам. Да, има още един въпрос. Има ли възможност за публикуване на предварителни данни за продажби след всяко 3 месечие? Стараем се по всякакъв... Да, Митко, ако искаш ти. Добре. Да, искам само да се включа въпроса, ако може да уточним предварителни данни за продажби, т.е. нещо, което се е случило след отчетния период, ако имате предвид, вие виждате, че в момента, в който има някакъв подписан договор, той почти веднага се появява в публичното пространство, защото ние така или иначе като публично дружество всяка значима сделка има ангажимент да обявяваме. Ако имате предвид прогнози, по принцип нашата политика е да избягваме да даваме прогнози, защото лично мой опит и на Запад е, че прогнозите при всички положения не се отразяват много добре на компанията, независимо дали си ги надскочил или не си ги постигнал. Затова гледаме да изпълняваме това, което сме обещали за устойчив растеж на приходите по-скоро, отколкото да правим прогнози и след това да се опитваме да ги постигаме, независимо колко реалистични са. Виждате, че пазара е динамичен, така че предпочитаме работиме в реални условия, така че да може всички да сме на една и съща страница, както се казва, а не да даваме някаква предварителна информация за неща, които ще се случат в бъдеще. На този етап мисля, че няма повече въпроси. Винаги сме отворени на всичките канали за комуникация да отговаряме на всички ваши въпроси. Аз искам да благодаря на колегите за подготвения вебинар, да благодаря на всички, които се включиха и които активно задаваха въпроси. Надяваме се да успеем да ви зарадваме и с следващите резултати на следващия отчетен период. Благодаря ви и хубав ден от мен.